в анархия. Ние не искаме да живеем в държава, в която една шепа хора определят правилата и са над закона и правят каквото си искат. Затова съм тук тази вече, защото съм бесен. Аз спазвам правилата. Чути ли го този наглез, бе? Той е бесен. Аз съм бесен. Аз съм бесен на такива. Е, това са лицемери. Нали видяхте журито? Само дете не са стационали. Нали видяхте Етиен Леви? Нали видяхте, че на половин метър от творещите? Нали видяхте, че ни един няма маска? Нали видяхте, че шоуто му върви на то? Пита как заредил човека на бензиностанцията. Ти как зареди, бе? Ти как зареди? Твоята кола без гориво ли вари? На въздух ли вари? Ти не ходиш на бензиностанция. Докато гримьорите ти гримират тези дет пеят. Как са? Ти нито едно правилно не спазваш. И съм сигурен, че на Магардич това хола му е по-голямо от моята заличка 80 квадрата. Аз не мога да дойдат хората при мене. То с цял лапа е такви сгуши прави и той е песен, бе. Той спазва правилата. Това е лицемерието. Той е спазвал правилата. Знаете ли от шоу бизнеса там те са наредени, че 90% са наркомани и бокуци? Децата им са същи. И споразвидени. Те се научат. Той е спазвал правилата, бе. Кои правила спазваш ти, бе? Кои правила? Аз съм бесен. Не си ти бесен. На господаря на ефира преди 4 години, като ма бяхте качили, питахте ли ма там, като бяхте излязали само за лайната, а не какво говоря? Аз още от тогава говоря за наркотиците, за стероидите и за такова. Ти ми се подиграваш. Аз ще ви покая сега, преди 4 години. Той е бил бесен. Не, аз съм бесен. Я открих нова специална програма, с която само за няколко дни може да влезеш във форма за плажа. Стига, бе, как се казва тая програма? Казва се nareaci.com. В днешната ни стегната класация напътствия в тренировките ще ни дава така наречения киробрейка. Не са учети от най-некадърници. Те не са спортисти-културисти. Те си правят експеримент, кога ще умрат. На 5-то място застанаха онези, които пренебрегват този съвет. Това не е точно културистко упражнение. Ето го и следващия експериментатор. Този освен тренировка си направи лифтинг. Следващия съвет е към фитнес дамите. Тя с грим тренира. Тя пот няма там. На 4-то място може да няма пот, ама има здрав пот. Да не ядеш да си ката на организма. Тотално си го защото как да ти кажа, те не могат да спрат. Те изпадат депресии. Те са гладни. Само доктор Емилова ти обяснява, като си гладен, че се спи спокойно. То за това здравенякът, който стъпи на 2-то място, си е приготвил лятна кухня до лежанката. Следващия път може да си вземеш и печката, да направим едни макарони на фурна. Паржоли, шкембе, чорба. Време е за първенците. Виждал си как това културист? Не може. Що да е? Защото се сване целия. Никакви качества, освен чупене на стойки. Едни чупат стойки, други уреди. Трети гръбнаци. На тази госпожа направо и хвърк на ченето от зор. Следват заключителни думи на нашия треньор относно бързото отслабване. Ще обясня на друга работа. Всеки човек в себе си носи 2-3 кила една. Това не е смисъл. Когато ще спреш да приемаш и свърляш. 5 кг се смъкват за 0 време. Смъкнах 5 кг. Колко е смъкла 5 кг? Ти просто се... Прав е човекът. Ама може ли точно това да ни го сервира за десерт? Колко е смъкла 5 кг? Ти просто се... Работя за трицеп и за кръста. Не дей се пънеш, толкова мъжката туалетна е там. Верно, това по-лесно. Аз съм бесен. Да, на вас платя ли са добре? Как всички ви стягат чипика на някъде?
И трябва да седим вкъщи. Ти колко време седя вкъщи, бе? Екипът ти е поне 100-200 души. Всичките си бачкати, карат си работа, вземат си пари, топат си топката и ми обясняваш, че аз съм никадърника. Те ли? Браво, бе! Голям хитрец си ти. Голям хитрец си ти. И как сега се сетихте? Всички са наркомани. Всички! 90% от тези. Ти знаеш ли какви оргии правят, там нямам право да прикана. Какви оргийки правят, като се съберат? Надрусани, оня ден, видяхте ли го на нас, Жени Калканджиева, оня боклук, дет ги дават и тях по телевизията са му гостували и са прикаяли умни работи, разбираш ли? Ние сме така, ние сме онака. Гичули, дет приби човека, надрусан, пиян, не знае къде се намира. Изнипат всичките, оле майко, едни наркоманчета. Ви какви сте, бе? Ви какви сте? Питам, ми пишат, що не те поканят някаква телевизия. Кой да му покане, бе? Как ще му покане, бе? Нали ще им кажат, че им изваря остранните задници на тез. На 4 кака лазят. Острани опикани едновременно надусани. Парцали. 90% от тези телевизионери ще са по-големи блокуци от тези, дет ходят да такова, да съврат. 90%. Бесен бил. Аз не съм бесен. Хода му е по-голям от залата ми. Той не е и зала, 80 квадрата. Той е бил бесен, бе. Браво, бе. Като си толкова солидарен, що не си спреш шоуто, бе? Що не го спреш? Ма ти да го спреш толкова сте налапал, като патка с горещила една са налапал. Ма не спираш. Ти може да си караш години наред. Ма продължаваш. Не щеш един лев да си назад. И учиш нас. Много снагал ти, бе. Бесен си. Спри го не, що не го спреш? И да вариш на всеки месец да им плащаш и да кандидатстваш 60-40. Що не го направиш, бе? Или си караш работата, телевизорчета, штракате си, подскачайте си, правите си, топате си топката и ми се правиш тук на хирург. Хирург си има на друга тема. С тези ръкавички. Браво, бе, бесния. Бесен бил. Тези дет фалираха, те не са бесни. Стотици хиляди лапаш. Не само от тези връчици, деца правиш на Лили Иванова тук. Професионалисти, ние сме никадърници. Естествено, като те гледат абдалите и ти ръкопляскат и ти им се подиграеш в очите. Лапкаш, топаш топката и си бесен. Наглост. Всичките сте такива. Всичките до един. Там 10 са наврели. Защото ти ако не си нагъл, никой няма да пусне там, бе. Кой ще пусне там, бе? Да припяваш. Оня Славчо, Славчо тебе, който създаде, бе. 20 години BTV. Ако нямаше BTV, ще е наврян като съсел. Това са неблагодарности. Накрая не му дай да прикая каквото си иска. Ма направи десетки милиони. Той са неблагодарните хора. Те и комунизмата е плюят. Те ги създадоха, те ги направиха музиканти, те ги направиха артисти, те ги направиха всичко. И благодарение на тях са кадърни и сега лаят за мангизи. Аз съм бесен. Като си толкова много загрижен, вие телевизионерите за децата, що не вземате пример сега от COVID-19? Нали видяхте как може медийките да насерете всички, да се оплашат от нищо, дет го няма? А от наркотиците, ако ги плащате? Ако всеки ден предавате, аз ще ви давам идея, бе. Как да го правите? Аз ще ви кажа как да стане. Няма да ги пипнат. Няма да ги пипнат. С стероидите, ако покажете как мрът, как такова, и всичко крийте. Ма не сте много загрижени. Ка стане белата, да правите рейтинг. Ние сме с него, той е 14 там на Велик ден отишъл къде трябва, бе. Как видят на къла, ама? А как преди той, ако си ти на неговото място или децата ти, само пари са ви в главите. Рейтинги, що не го направите, бе? Аз ще ви кажа как го направите. И аз между другото съм решил да го направя. И ще го направя. Ще видим как. Защото аз не съм като аз милиони да ми дават отзад зад гърба. Може да са моите 5 лева, защото тогава ще мога да си щяпам каквото си искам. Пак ви като ви дадат парички и ви правите, казва се такова, надуй дядо кавала, аз съм го казвал. Каквото ви кажат, те правите. Да.
Иначе много му разбирате. Абе ви хора, ви не разбрахте ли, че като станеш наркоман, обвръщане няма. Какво ми търсите после подвола тели? Казах ви кой има подвола. Номер е младите хора да не стават наркомани, бе. Да не стават. И ще ви кажа една работа. Дет съм чел за психиатри, психолози, истински психиатри. Каза, от зависимостите, независимо, орторексия, бигорексия, анорексия, булимия, здравословните хранения, те с простоти и всички те. Каза, от 100%, 10 искат да се излекуват, 10% искат. 5, каза, се пробват, 1 успява. 1% успява. Значи, какво следва? Да не ги допускаме тези работи. Вие сега ми почвате, даже за вас е добре, аз имам чувство, че се радвате някой като умре от корона ли ще, от нарко ли ще, и почвате ми ревите, да ми подлагате джуки. Да, страшни сте. Аз школ съм. Не ме и срам. Не ме и срам, бе. Той човека го убига като кучите, веднага всичките. А днеска като там маснаха едно друго. У нас Сузанитка, он е пикнил от първия, като лиза на кака си Андрея клипа, имам клипове, деца ми показва, казвам така не трябва да е. Уния сценаристи на Слави, аз и натам направих клип, изгледайте, ако искате. Сузи, Музи, както им изнася. Оня дед ходи, него е репортер да се базика с нея, оня ден пък реве за нея. Не бе, и децата 300 000 километра я следват. Ти да станат. Вие сте най-виновни за всичко. Медийките, да правите лапалома банк, така, гушички. И ще си ми бесен. Знаеш как ще обесен? Бесен бил. Ко си бесен? Да те фана за ухото, да те заведа по училищата, да видиш какви буклуци са. Всяко второ продава наркотици, всяко второ. На времето имаше дилъри, които можеш да ги фанеш, сега ти трябва да ловиш всичките. Бесен бил. Ам стероидите, ам диетките, всичкото е психязано. Утре ще стане нещо, оле майко, оле ще ревем тогава. Не бе, преди той трябва да се направи нещо. Преди това. Да. Аз постоянно и говоря тези работи. От години ги говоря тези неща. Ма понеже не го казвам като политик да ти приканвам един час и нищо да не кажа, и нали аз съм простия. Не, пак се обръщам, винаги се обръщам към вас. Млади хора, радвам се, че все повече ми пише такива. Не допускайте да ставате такива. Няма връщане назад, повярвайте ми. И не можете, казвам ви, 90% от тези дет ви приканват са такива. Защото съм бил в тези слайна. Не може да си представите какви измекяри са. Иначе там като са стъкни, така, ние, вие, нашите, вашите, че като ти на бар, вери да го видиш. Вери да го видиш, що за буклучи. Те не мога да го познаеш. Не мога да го познаеш. Не децата им, те. Той те ги възпитавал. А другите как ги възпитаваш? А? Как ги възпитавате? Някой отиде ли от вас? Аз мисля да го направя. Не съм телевизия. Пред всяко училище. Келеменцата да ви ги покая, какво става. Ще наредя на директорите камери да стоят, да ги видите, що за буклуци са, какво създаваме. И ти си много бесен, бе. Че не спазвали, че 50 умрели. Като на война сме били. Че аз война с 50 умрели не съм чувал. Те да са се спънали нещо, да са прибили там, да се ударили главите. 50 умрели. Браво, бе! Че ги завишат и не могат да ги докарат повече. И с 1000 болни. Това не е страшен пик, бе. Между другото, съвсем сериозен съм. Аз постоянно съм сериозен в последно време. Той е, надявам се, наистина тъз глупост да отрези хората. Що за помяри сме? Вие видите сега как се сипаха тотално здравната система. Вместо да им дават пари, те ги освобождават в неплатен отпуск. Тотално да не се върне никой. Медицинските сестри са 65+. И на няма се върне. Те поинта ще умрат и те остраха. Поправихте всичко, бе. Кадърни сте от всякъде. И ти ми прикажеш за правила. Ей! Ще дойде видео ден. Ще дойде.
Вижте, знаете ли какво ще стане? Помнете кой прикам. Тези хюмненца, защото целият цирк е измислен така, нарочно сте избрали най-глупая вирус, който най-немре от него, за да им направят после постановка и да кажат, абе ти защо кара хората да седят по къщите, като най-малко са умрели от този грип? И ще изварят статистики, дето истинските вирусолози ко са говорили. И ще кажете, абе виж, то слушайте хирург Коремен, а не слушайте вирусолог. Примерно, ако имаш проблем с язва при вирусолога, ли ще отидеш или при коремния хирург, а? Па ви слушате обратно. И то застава ми се кара. Той, крадеца е буклука. Той ще ми се кара а мене. И на всички нас, ние сме недисциплинирани. Той си кара работа. Ето е много нагло. Гледайте я, хора. Бях ви направил един клип. Като гледайте, виждайте. Виждайте, хората си топат топстата, хапват се, стръбват се, правят си парички и ни се карат, че ние сме буклуци. Че не спазваме правилата. Аз какво сум, бе? Много добре, бе. И го взе пъти цяла вечер му ръкопляскате от къщата. За той ще го видя. И за той трябва да иде. Сега пак се обръщам към вас, млади хора. Защото ви сте бъдещето. Искам да ви покажа как най-големите такива манипулатори, как ни манипулират, как манипулират вас. Мен те не могат манипулират, защото аз чета между редовете. Как те, които правят тези машинации, те ти обясняват ти колко си прост. И наистина си прост. И наистина си прост. Аз искам това нещо да продължи. Още. И то ще продължи. Аз ви казах и днеска едно момче ми писа, каза, бат Киро, ще излееш прав. Естествено, че излея прав, бе, моето момче. То ако няма да продължава, те нямаше да го направят в такъв световен мащаб. Защо да ни държат затворени и да съсипят всичко, като днеска ще пуснат и ще дават пари? Няма такъв филм. Ще продължи, никой никога няма пуснат. Футболистчетата, нали ги видяхте? Както сега ритаха туалетни харти и ще ги видиш как ще почнат всички тия скимичат. Те бяха солидарни. Стойте си вкъщи, стойте си вкъщи. Да свършат парите на всички ви. Да, обаче те какво направиха? Видяхте ли? Едните вземат пари, другите ги затварят. И какво става? Конфликт на интереси. Единия вика, ама аз нямам какво да ям, другия вика, мен пък ме е страх, че ще умра. Хубаво да нареждат. Идеално. Перфектно. Искам да видите, що за говеда са хората. Да видите сега. Вижда се всичко. Кой какъв буклук е? Кой какъв шарлатан е? Кой какъв измамник е? Значи като стане нещо, всички ти риват. Не, преди той трябва да се предпазите. Млади хора, не пипайте наркотици. За 17-ти път ще го кажа. Мен са ме учили през комунизма, че повторението е майка на знанието. Ще ви повтарям. Стероиди не вземайте, диети не пазете. Това са психични заболявания. И те това целят. И после уж ще възпасят. Нищо няма възпасят. Казах ви, 1% се оттърва. 1%. Тая Уитни Хюстън, умряли, всички ти измряха и уж ги лекуваха. Никой не се лекува. Много са малко хората. Ти сам трябва да се прибориш. А знаете ли колко малко се приборват? Отишла в клиниката си, като отишла ко? Ще ти вземат парите, пак си болна. Или болен. Никой нищо не го интересува. Не ставайте такива. Слушайте ма мен. Аз не ви лъжа. И го пропагандирам, и го говоря от години. И ще продължавам да го говоря. Защото нищо няма да се промени. Те не искат нищо да се промени. Защото ако се промени, първо ако трябва да свърнят, че свърнете тези буклуци. Защото те са такива. Защото те днеска, като им изнася, приказват колко е такова, примерно, недемократично. После ще кажат, ама ало, страшни сме буклуци, въртят се задниците, като дърти такива гивендии. Гювендии се казва по-точно. Намерете го да видите какво значи. Той са хора, които ги интересува безскрупулни. Слава, пари. И пари и слава. И нищо друго не ги интересува, повярвайте ми. Ще ви прикажат каквото им кажат и каквото им изнася. Те нямат морал. Защото не ми се занимава да търся, да изваря, да видят какво са прикаяли. Преди това. Сега вече, вау, много сме
Много сме загрижени. За какво си загрижен? Що не отидете да ги видите в училищата? От кога го прикам? Функционално неграмотни, ще го повторя, отворете го. Децата нашите са олигофрени и ви правят олигофрени, млади хора. Нарочно ви правят олигофрени и не им пука. И не им пука. Его едно нищожество. Видяхте ли го мина? С 100 мина и сега тук. Да, почна да ми обяснява той. Не, като ходих при лекаря, каза, трябва да се махне първопричината на заболяването. Първопричината. Да не ставаш. А нека станем да му мислим. Тогава с нея какво да му мислиш? Тя се свършила. Тя се свършила. Влизаш в омагьосания кръг и няма излизане. И няма кой да ти помогне. Не дей, влиза. Не им вярвай. Не мислят за вас. Повярвайте на мене. Аз не ви лъжа. Аз ви покавам истински тренировки. Аз ви казвам истината. Защото да ми сравняваш цигарите, щял съм да съм в абстиненция. Абе, така я ти приличам на надрусан. А? Колко има цигарите? Аз не съм надрусан. Марихуаната, ти си не знаеш къде си. Те са 1000 на котин дори. Те не знаят къде са. Вие видяхте какъв коктейл си направил той. Бахтучи. И то не е само то. Сега ще разследваме, ма то май не е било то. Аз го съм. Ще се признаят всичко. Ще ми докарат дилъра. Ще ги оправим, може да се представите. За 48 часа чудеса ще станат. Пак ще кажа, за финал. Младите хора винаги са били бъдещето. Те стари динозаври ще се ометат рано или късно. Вие, млади хора, вие сте бъдещето. Вие трябва да се учите на правилните неща. А те ви унищожават и ви карат да се самоунищожавате. И то много добре. И то много добре. Но аз ще се опитам на уличен, на прост, български, за да ме разбирате. А не да ви се лиготя. И аз ще ви казвам истината. Аз не ви лъжа, както видяхте. Хапвам, пивам, тренирам, пуша, не крия нищо. Не лицемернича. Не пред вас да съм с костюм и да дрънкам глупости и вечерта ма видиш някоя дискотека и да викаш, виж го бе, тос, виж на какво прилича. Виж на какво прилича, ама те сега се направиха едни големи имения, там се крият. Събират се, такви сургии правят. Такви сургии правят, сега че ви се зави. Знам от първи източник, от охраните им. Знам. Вика, кръстил съм се. Да, тъй че учете се от мен. Чао.